архитектурата за града е това, което е тялото за душата. Архитектурата е всъщност една съвкупност от закономерности. Много естествена еволюция на идеи, конкуренция на идеи, между идеи. Как създаваме и как оформяме пространствата, които обитаваме. Дали тя е наука, дали е дисциплина. Архитектурата е да си представим и изобразим кои сме и кои си представяме, че сме или ще станем бъдеще. Застинала музика. Градовете са система. Той е смисъл, когато ние сме престанали да зависим от паленето на огън посредством триене на клонки, вероятно някой е попитал тази нова мързеливост, която кибрита ни е предоставил, не ли ограбва, или всъщност тези допълнителни 5 минути, които кибритената клечка ни дава, могат да бъдат употребени от хората за мечтаене, за разсъждаване, за опознаване на естествения свят, за създаване на изкуство. С кого трябва да се съобразят архитектите, изправени пред едно безкрайно минало на архитектурна иновация и умело пазене на тайни? Защото архитектурата на един град е и способността и да пази тайни. Скоростта на бъдещето, както я преживява настоящето, е другото изпитание пред тях. Останалото е геометрия. Градската среда не е някаква абстрактна идея. Това е част от всичко, което ни се случва, когато излезем от вкъщи. Хората се борят, застават, общо казано, един пред друг, само за да имат досег до природата, да имат гледка към водата, гледка към гората, да са по-близо до небето. Плаващия град с аналогия си го представям. Лесно можем да си отговорим защо с времето от стационарния телефон сме преминали към мобилен, от настолния компютър към преносим. Плаващите градове биха могли да бъдат част от един подобен преход от стационарен към мобилен дом. Но също така могат да бъдат и чисто стационарни, които решават други видове задачи, които са свързани с климатичните промени и повишаващото се ниво на водите, нали, което е водещата тема, по която се работи в момента. Град, в който мечтите са свободни. Архитектурата всъщност така ли е една намеса в природата, която обслужва нуждите на хората. Не знам как може да се съобрази архитектурата с природата и дали малко не преекспонираме всички тези плакатни изказвания. Така или иначе архитектурата в края на краища трябва да съхрани хората, а пък природата можем само да се опитваме да бъдем толерантни към нея. Не знам дали има начин да се запази природата непокътната, е пък човечеството да съществува. Природните артефакти са едни от тези инструменти или средства, които усилват връзката между човека и града. Те създават чувство за принадлежност. Кое забравяме, от кое нямаме нужда вече, за кое нямаме сили да се грижим. Така архитектурата ни показва не само миналото, но и настоящето, неговите безсилия и констатации, а понякога и неговите надежди. Една крачка назад, може би, е правилното решение. Споменът винаги ми е бил любопитен с това, към което препраща, което вече не е тук, но сякаш се връща, когато човек се спомня. Любопитен съм към детайлите или тези малки жестове на спомняне, които неволно издаваме,
Из времето установих, че този интерес е провокиран до голяма степен и от това, от което споменът страни или спомнящият пропуска. Така започнах повече да се интересувам от негативния образ на спомена или, с други думи, паметта, която пазим без да споделяме директно. И като няма на къде да бягаш, трябва да се насочиш към себе си и излиза това, което е в нас. Градът, който още не съм видял. Той ме изненадва най-често, в очакването си я го видя. Може би този, който очаква да види нещо, си мисли, че бъдещето му е по-богато от миналото. Има така наречения термин tessuto urbano, което означава градската памет. Тази памет, тя е, може да бъде твоята лична памет, ако ти си живял дете в този град. Но може да бъде една колективна памет, която усещаш като отидеш за първи път на дадено място, където за първи път си действителност, но усещаш една такава енергия на нещо, което се е случило. Тя, тази енергия дори понякога е толкова силна. Щастието обича тишината.